Коприщица. Град история, град магия, град пътуване в миналото. Посещението на това уникално планинско градче е истинска среща с историята. Намира се в прегръдките на Средна гора на 110 км от столицата София. Тук красиви планини, шумни реки, бистри потоци и кълдъръмини улички разказват истории за величествено минало, истории за герои, за революции. Коприщица е своеобразно пътуване в миналото. За своите посетители градчето предлага възможност за посещение. Множество музеи, битови, частни къщи музеи, живи музеи. Всички те посрещат посетители и през уикендите, а почивните им дни са в понеделник и вторник. Ако търсите контакт с природата, тук природа и град се сливат. Те са две части на едно цяло. Планината е надвиснала над къщите и ги пази, а високите довари измежду тесните улички са готови и днес да дадат убежище на съкровенни каузи. Разхождайки се по тях, около вас ще отекват мелодиите на хайдушки песни. Всяко кътче от това място е парченце история, нови емоции и ново знание. Посетете къщите на великите синове на Коприщица. Любен Каравелов, Димчо Дебелянов, Тодор Каблешков, Найден Геров, Георги Бенковски. Запазени до днес в най-автентичния си вид, те ще ви въвлекат в едно незабравимо пътешествие през детството, през ценностите и през бляновете на смелите ни предци. Продължете към църквата Успение Богородично и храм Свети Никола, местата, където се е уповавала и съхранявала християнската вяра. Запалете свещичка в памет на героите и за здраво и мъдро настояще. Един ден в Коприщица не е достатъчен, за да успее човек да види и преживее всичко. Градът предлага и чудесни туристически маршрути. Тръгнете по пътя на кървавото писмо, опознайте хайдушките пътеки. Не пропускайте пътеката на здравето и задължително минете покрай чакащата майка. Скала, наподобяваща паметника в къщата на нежния лирик Димчо Дебелянов. В Коприщица българщината е запазена. Тук хубава си моя горо се пее с чувство на гордост и сълзи от радост. Ако търсите автентична среща с българския фолклор, тук е мястото, където се провежда Националния събор на българското фолклорно творчество Коприщица. Къщите за гости в китното планинско градче ще ви предоставят възможност от първата до последната минута престой в Коприщица да чувствате възрожденската атмосфера, грижливо вплетена в модерните изисквания за удобство и почивка. Прохладните вечери посетете малките кръчми, предлагащи люта българска ракия и прочутата домашна наденица. Коприщица се напуска винаги с чувство на тъга и обещание за завръщане. Защото Коприщица е всичко онова, което кара човек да се чувства дърво с корен. Тя е историята ни. Тя е духът ни. Тя е урок, самочувствие, памет, гордост. Тя е нас.